Как можеш да опишеш България за теб? Какво е усещането ти? И ти самата имаш ли желание да се връщаш към нея? От време на време, ти си много заета сега. Аз се връщам доста често. Цялото ми семейство е все още там. И се връщам когато мога, обаче снимките понякога не ми позволяват да се връщам всеки месец, както бих искала. Всеки месец е много често. Много често. А хората... И полета е доста дълъг, така че... Как се чувства твоето семейство с това, че ти си световно известна? Ами, не знам, аз не мисля, че те го виждат така. Аз съм просто дъщерята им и сестрата на брат ми. Това е. Не се гледаме. I'm so nervous right now. Толкова се притеснявам. Моля те, не дей, страхотно говориш български. Много ми е напрегнато да не сбъркам нещо. Не съм направила грешка, нали? Не си, спокойно. Родителите ми ще гледат и ще ми се подиграват, ако съм казала нещо грешно. Ще бъдат много горди, сигурна съм. Гледайте ме в трите хикса. Let me simplify it for you. Kick some ass, get the girl, and try to look dope while you're doing it.